Ейте хора, днеска сме при баба Гранушка. Хайде сега да видим. Мамка ти... Ма ти защо ме оплашила? Що? Ма бабо... Мале. Ма бабо, ка ме оплашила? И аз се махай от тука, махай се! Така, махай се. Айде, бабо, махай се. Така. Браво. Махай се от погледа ми. Аз защо виждам, казах ти замахаш. Оф. Боже. Сега да изземем вазата да я чупим, защото е много грозна. И тя и майка ми по-хубави вази от нея купува. Айде да го чупим. Бягай. Оф, мале. Айде сега. Ой, мале. Айде сега да вземем книжка да учим. За математика, защото госпожата днеска напрошеше бойте ми да ме приби. Къде е тази баба? Ма бабо, къде си, ма? Ма бабо. Ива. Бабо, на ти книжката да учиш малко. Чао. Оф, мале, трябва да се скрия. Скрих се. Сега, къде е тази баба? Ма бабо! Идвай! Виж, що не идваш, ма? Идвай! Виж, ма бабо, идвай! Виж, къде служи капана. Айде, чао, бабо! Ма бабо! То му удари! Няма нищо, пак можем. Втори ден. Сега, какво ще правим? Чакайте малко. Не съм гледала този шкаф, сега трябва да го гледаме. Бабо. Нищо. Ма бабо, какво си написала тук на китайски, ма? Махай го това нещо. Къде е вазата? Ма бабо, къде си скри вазата? И ти не мислиш, че е много грозна. Ела, айде горе. Айде, ма. Защо не си учила? Айде, ма. Идвай. Ма бабо, много си умна. Ще да ме убиш. Ма бабо, идвай! Та баба нещо не може добре да чува. Айде, бабо, какво става? Добре, нямам цял ден. Айде, що не ми говориш? Нямам цял ден. Усрах си гащите. Айде, чао. Айде, иде. Трябва да се... Що не си чистила? Чакай. Как ми олекна. Сега ще се разкарваме. Малко да се разкарваме в тази малка къщица. Бабо, гладна съм. Направи ми нещо. Какво има? Нищо. Ма баба ти нищо има в тази къща. Щях да хода в мазата начало. Ма бабо, остави ме на мира. Искам и аз съм човек, и аз искам някъде да върва. Махна ли са? Айде. Айде в мазата, бабо! Щях да върва в мазата, ма тази грозна кика, като млайна идва. Да ме убива. Бабо, с това не си любимата ми. А с това какво ще правим? Айде да видим. Мале. Прибих се. Айде, бабо, да видим сега това, къде ще вари майка. Сега да видим. Къде ще варим? И аз не знам. Трябва да внимавам. Ама, бабо! На ти крозата ти снимка, прави сега сама. Ай!